Здравейте, приятели, казвам се Христо. Ще опитам да направя едно видео за една интересна присадка. Вали чудесен октомврийски дъжд и леко помръзнах, защото се занимавах с някакви външни работи. Но човек, ако не изкара на природни фактори, малко вероятно да усети, да разбере как действа природа. Искам днес да ви покажа присадка картоп. Не е с Ф накрая, а с П накрая. Картоп. Тук е присадката. Той е присаден на черна калина. Много хора случайно са виждали това растение саморасло и се чудят какво е. Калина, а латинското наименование вирбинум и добавка. Има едни мъхисти листенца и пъпките са много особени. Листата са общо взето мъхисти. Това е черната калина, която е доста разпространена из нашата природа. Тая присадка напълно съм забрал. Калината си е саморасла до една мрежеста ограда. И тук нагоре, сравнително нагоре, е оцеляло едно калемче от този така наречен картоп, който не е накрая с буквичката F, а е накрая с буквичката П като Пазарджик. Картопът се характеризира с това, че дава едни големи, като юмрук големи, едни бели топки или с някакъв определен оттенък. Топки цветни, много красиви, цъфти красиво. Малко дърво или голям храст е този картоп. Той се размножава лесно, дори от резници и така насетне. Но аз съм решил преди 3 години да го ашладисам на тази черна калина. Понеже съм обърнал внимание, че са от едно семейство. И аз общо взето първо действам, после гледам резултата. Малко е така, как да кажем, като малките дечица. И напълно забравен в храстите 3 сезона. Първата година естествено съм почиствал, обслужвал, но оттам насетне е приключило. Факт, че му се живее на този картоп присадка. Не расте силно, но аз съм изключително доволен от това, че 3 сезона е жива присадката. И видеото, освен за ваш интерес, е и за Пенко Пенков, който е мой голям приятел и с него имаме много сериозна закачка. Кое трябва да бъде първо, дали действието или умуването. Поздрави, Пенко, живи и здрави на всички, успех!